Бях изненадана да открия, че ногтите ми са доста дълги, затова бързо грабнах новозакупената си електрическа нокторезачка, за да изпробвам, и резултатите бяха невероятни. Само с леко натискане и завъртане ногтите ми бяха подрязани перфектно. Наистина съжалявам, че не ги купих по-рано. Внимание, приятели над 50. Винаги ли ви се струва подрязването на ногтите досадно, изморително, рисковано и не искате да притеснявате децата? Тези електрически нокторезачки перфектно решават тези проблеми. Вместо остри ножици, просто наливате лак за ногти в ролките, завъртате няколко пъти и те се подрязват в заоблена форма. Извитият дизайн е по-безопасен, което ми харесва. Леко натискане лесно подрязва дебели, твърди ногти, а дори и меките ногти се закръгляват. Дори опоритите ногти на краката се обработват лесно. Мощната полираща глава осигурява силен полиращ ефект, оставяйки ногтите чисти и красиви. Още по-хубавото е, че има вграден държач за нокторезачка, където да съхранявате всички нокторезачки за лесно почистване. Освен това има малка нощна лампа за удобно подрязване на ногтите през нощта и е лесна за носене. Съвременните технологии са наистина невероятни. Дори подрязването на ногтите може да бъде автоматизирано. Просто поставете пръста си и той ще се подстриже автоматично. Купете си един сега.